Здравейте за въпросите, които сте изпратили. Сега ще коментирам един въпрос, изпратен от Петър Николов. Не е съвсем така ясно формулирана темата, но все пак касае Кими Райконен и изказването му, че от тук насетне каже ли, че влиза в бокса, значи в бокса трябва да са готови. Той влиза независимо от това какво мисли отбора. Изобщо, какви са отношенията между Кими и отбора, дали не го използват като втори пилот. Темата Кими Райконен, най-общо казано, е една от най-коментираните в падока. По време на уикенда в Китай аз бях на два от общо трите брифинга на Кими. Чух и онова, което каза Маркьоне след края на състезанието, че трябва да седне сериозно ръководството на отбора и да разговаря с Кими, за да се потърси отново вярната форма, в която финландецът се намира. Какви са проблемите вече в неговата работа и най-вече в отношенията му с отбора, е нещо, което се коментира изключително активно от гледна точка не само на почитателите на Ферари, почитателите на Кими, но гледна точка на цялата формула, защото сезона се очертава изключително интересен. Битката между Ферари и Мерцедес в момента изглежда изключително изравнена и помощта, която ще оказват евентуално Ботас и Кими на Фетел и на Хамилтън, ще има изключително значение. Кими като цяло имаше сериозни проблеми в първите две състезания, отново с настройването на автомобила в Бахрейн. Нещата изглеждаха по-спокойни, колата бе доста по-удобна за него като управление, но тъй като той загуби много време в петък в подготовката си заради проблемите с турбото, пак не успя да я настрои по възможно най-добрия начин, а освен това, за да запазват по-добре задните гуми, да намерят по-добра скорост в дълги серии от обиколки, Ферари, тъй или иначе трябваше да настроят колата си с известно недозавиване, нещо, което мрази Кими да има изобщо като феномен в работата на автомобила си. До момента проблемите, които той има, според мен, са пряко свързани отново с тази конструкция на колата, която дава добри резултати като цяло, особено в ръцете на Фетел. Темпото на Ферари още от предсезонните тестове е много добро. Но Кими не може да се адаптира към тази конфигурация на колата. Тя обаче наистина осигурява едно добро темпо и просто този специфичен начин управление на Кими, който той има години наред, в случая не му носи онзи резултат, който виждаме при Фетел. Дали в развитието на автомобила за следващите състезания, дали в опитите, които Кими прави в следващите тренировки, ще намери верния път да използва качествата на колата по-добре, предстои да видим. За момента обаче отново стоя далеч от темата за това, че той не е мотивиран, нещо, за което примерно се говореше преди години, че е имал конфликт с отбора си. Според мен не стоят така нещата. Кими винаги е бил много директен, много откровен, много прям в отношенията си с инженерите. Да, ядосва се от един куп неприятности, които съпъсват едно или друго състезание, тренировки, сега изразява по-агресивно до някъде чувствата си, но проблема не е в това, не е в комуникацията, проблема е в работата с колата. Колата е много добра, спомнението на повечето експерти във формулата, тя вече е една идея по-добра от Мерцедес, дори тази по-къса база, която има и дава повече възможности за движение в завоите. Ферари категорично са в аеродинамично отношение, може би най- балансирани автомобил в момента. Да, Red Bull може би с подобрение ще ги изпреваря в някакъв момент, но специално в първите три състезания, особено в завоите, втория сектор, примерно в Бахрейн, Ферари категорично стояха най-добре от всички. Мерцедес с дългата си база имат предимства на други участъци, но имат и допълнително тегло. Така че Кими просто трябва да използва по-добре потенциала на автомобила с който разполага в момента. Отношенията и това дали той е втори пилот в отбора, това винаги е една тема, която тя ще остане на заден план от само себе си, ако той бъде още по-бърз във Ферари. Иска той да бъде по-бърз, защото всяка точка ще е важна в битката за шампионата при конструкторите.
самото присъствие на Кими по-близо до Фетел в някои състезания също ще има значение, дори да приемем, че те вече категорично го поставят като втори пилот, нещо, което в Ферари като традиция винаги е било така. Факт обаче, че например в Китай Кими остана прекалено дълго пред Фетел в хода на състезанието. Ферари не реагираха достатъчно бързо в стратегически план да освободят пистата пред Фетел, за да може той да се бори с Хамилтън. Същите упреци, впрочем, получи и Мерцедес след състезанието в Бахрейн, че Бота се останал прекалено дълго пред Хамилтън, за да не може в крайна сметка да се стигне до пряката битка Хамилтън-Фетел в финалната фаза на състезанието в Бахрейн. Така че подобни твърдения, упреци към един и към други отбор винаги е имало, но пак казвам, за мен това, което видях, което така чета също така, е проблема е, че Кими е изключително прецизен винаги в работата с конкретен автомобил, но когато той не е точно така добре настроен, както финландеца иска, нещата не се получават. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.